Деца, в днешния час си поговорихме за това какво са принципите на нулев отпадък и някой, който желае, ще дигне ръка да каже за рециклирането. Чудесно! Аз ще кажа за рециклирането, че то трябва първо да се измие, после да се хвърли в отпадъка за битове. Точно така. И в цветните контейнери, които са точно за рециклиране. Хайде сега, кой ще каже за компостирането? Супер! Кажи за компостиране. Компостирането се прави, като се смесват различни храни. Отпадъците на храните, листа, сухи, трева и много други неща. Чудесно! И ги хвърляме в компостера, където се образува плодородна почва за растенията. На другия принцип, който е поправи. Кой иска да отговори за поправенето? Кажи за поправенето. Преди да изхвърлим нещо, което вече не ни върши работа, трябва да се пробваме да го поправим и ако не стане, тогава да го изхвърлим. Прекрасно, чудесно. Следващия принцип е намаляване на отпадъците. Тоест, използваме неща за многократна употреба. Кой ще даде такъв пример? Какво е намаляване на отпадъците? Как ще ги намаляваме? Намаляването на отпадъците, когато вместо да хвърляш всички торби от магазина, дето си ги взел, да ги запазваш и когато ти потребват за нещо, да ги използваш. Чудесно, може да ги използваш, но я дай други примери за многократна употреба. Нещо, което го ползваш многократно и не се налага да си купуваш постоянно пластмасови опаковки. Нещата, които си носите вие в училище, откъде пиете вода? От шишета за многократна употреба. Носите си храната в какво? В кутия, която си ползвате многократно. И съответно, за да не ползваме найлоновите торби в магазина, си ползваме такива платнени за многократна употреба. Нали? Да. Това са примери за многократна употреба и за намаляване на отпадъците. Хайде сега последния принцип, който е преизползване на материалите. Какво ще дадем като пример за преизползване на материалите? Кажите. Примерно, си купим някаква бутилка и когато може да я приберем вкъщи да измием и когато ни потрябва пак да използваме. Точно така. Освен бутилката, какъв други пример можем да дадем? За буркан. Купили сме си нещо от магазина и след това може да го използваме за направа на зимнина. Нали така? Или за творчески задачи, както в момента ние си твориме. Браво, деца! Много добре се справяте и сте научили много неща днес. Браво! Браво!